Не те виждам. А, виждам те. Ох, колко е смихнат и дете, чакай, вис. Да, да, тък му почех такъв прокъв. Плиз, плиз. Чакай. Секънд. Зми, зми. Ти пак не може го вземиш това. Зми. Пускай, пускай, ще ти наше. Авенджер. Чай, не знам какво ти дропна да има амуниции. Ето виж, ей това също зими. Това е за Авенджера. Ето това също е за Авенджера. Това бе как съм с задата. Добре, мисля, че съм добре аз. Вижда ли съм много тоя лазер, бе? Аз при най-движена и виж. Виждам ли са целия направо? Виждам го спра, как се спра, бе? Но! С хаша. С хаша, бачи. Не се вижда много, че. Свети червен на едно място. Ма се вижда точката, викаш. Оу, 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 оу. Вой, вей, това е плеер. А, не е плеер. Ще да кажа, това е плеер. Фак. Те му ще е да стрелям. Не, не, вой, ако беше стрелян, ще чаха, но чупя тук, човек. Изна, дясно, добре. Дясно, дясно. Това мисля, че е болница, да, да ти кажа честно. Да, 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 да. Аз не ги виждам. Ага, да. Между другото, има голям шанс, като ги трепим те да пуснат антибиотици. Сега трябва да ти намерим дрих. Виж, тук има. А, не, не, има маса. Спринцовка, морфин. Я видим какво ще направим морфина. Пълни хилта, обаче сваля това човек. Сигурно ти дига енергито, сигурно ти дига енергито. Чай да пие един сироп или каквото е това. Добре, аз съм и малко жарен. Какво? Как отваряш инвентор? С конзола си го отварям аз. Витамини, пак адреналин има тук. Матраци взема схеми. Добре, вземи го, аз имам два медикита. Ще стане уж, ама не мога го направя един, ама нека, нека да е малко по-злобно. Тук има някаква глава, такова виж има сардини. Вис. Да ги хапнеш ако трябва. Или аз ще ги хапна, защото не ги щеш. Къде отиваха са ти? Имам чипс, ще го дропна ако искаш. Ще изям един домат. Мост напълня водата. Оглеждай се, защото може да има хора. Чай да спра музиката, да мога да се ослушвам, защото трябва да им чувам. Давай. Ба не, сега и влизайте, вижте колко малко хора сме. Голям град е, трябва да се търсим да се трепим. Аз не мислех, че бяхме приятели. Че... Не. Да. Трябва да намерим сега някъде да те обличем. Мисля, че тази сграда има схеми за такова. Амунишън бокс. Цивилян обаче. Яйцата още не знам какво правят, да ти кажа честно. Ще правят някакви цепи, че гавна ли така, като говориш игра, какво беше. И ти скачат тези. Какво е мало? Това, това какво е? Виждаш ли какво е това или? Това труп ли е или? Това е за... А, виж, въдица, лут и гащ. Върца и гащи, змиги. Аз мисля, че го сложиха, бе. Да, маската ти е, маската ти е, маската ти е. Обаче на мен не знам, защо не ми се вижда тая маска. Долу над колата ти е, да, под съдеца върху. Да, айде виж тук гащи, зими, човек. Че не искам да гледам гол. А, така. Сега се качим на втория етаж. Юрката му ще се види. И тук има горница. Минокъл. Тук, тук е долу горницата. Няма ли аз стане днеска ден, бе? What the fuck? Аз те трябва да ги видах тия команди. Да видя как мога да настроя някои работи, ако може изобщо. Десо, тук искам да направя следното. Ха! Макар, че има третия етаж. Не ти... Добре, хубаво, връщам се. Да увидим и третия етаж.
Тук има вода. Ако ти трябва вода. Чанта, приятел, чанта. Ти чак на покрива ли, бе, гад мръсна? Има ли нещо? Не, веднага се върнах. Тук, ранчката. Това е най-важното. Горевай той играе, бе, гад. Имаш ли нещо на покрива? Има нещо, яйца пак. Чай да видим яйцата, моля да ги изям. Че имам... Ти са му децата. Горе, да знай следващия път да не ме ядосваш. Вей, всичко дига, човек. Обаче май ми свали хилта, я пак да гръзна. Не знам. Обаче дига супер много храна и вода, човек. Яйцата. Ай, слизаме надолу, човек. И се оглеждаме. Нищо не виждам. Скоро става ден, манец или слабо. Дай да огледам още малко. Тук още вода има. Pine bottle. Между другото, като спиш лепил човек и почва да ти прилушава много. За мен ти помислих, че е странно. Ела тук за пистолета амуниции. Преминаваме нататък. Една блокната къща там. Моя кола. Бензиностанцията. В то не може да влезе май тук я. А, можем бе. О, има и луд, бе, луд. Виж, тук има вест, вземи го. Аз не знам дали имам. Да, имам. Нокъл. Но, волен. Това за какво е? Крейзър, аз взимам ли? Такова нещо. Глеждай се да мой да видим. Чуваш ли ги? Никой нищо няма да ми сваля. От сега ти кажем да не се филмираш. Пусна чипс това, ако си гладен. Аз имам много чипс този. Забравяй да се оглеждаш, защото не сме сами, нали знаеш. Имаше късмет, че имах най-движен и случайно намерих втория човек. Защото сега и ти нямаш да виждаш как тях нищо. То не е човек, кой знае какво най-движен, ама друго се е човек. Не, друго се е. Повярвай ме, друго се е, сега видях. Наистина, пак се вижда, но трудно е, не. Да, аз го пуснах. С хаша си спирам най-движния канада. С хаша принципно аз весел. Ти си го объркал, ако си ресторниш на дефалт нещата, ти без да искаш си нацакал нещо. Принципно с нато се пускай и се спира най-движена. Натисни го да видиш. И с нато става и с хаша става. И с хаша става, защото си го натиснал без да искаш. Сега ако ресторниш, ще може да се пускаш third person, защото направих сервера да има и third person вече. То не е, то се е общен на играта. Да, е вътре, да. Някои такива големи сгради може да нямат лут, да знаеш. Е, като та, виж, не е декорирана. Просто оня не се е играл да я декорира, това значи няма да има лут. Сградите, които не са декорирани, не очаквайте лут. Весно, виждаш код, виждам аз. Айде да отим да видим. Само секунда да видя нещо, то пак не мога да приближа. Тъй, внимай, че виж.
Блин, мама. Фак. Не можеш? Не. Вляво има някакви къщи във водата, не знам дали виждаш. Так, чак така една специална реплика, приятел. Не, не специална тя. Плат. Гаааа! Ре, мисля, че мой се фърлим от втория етаж. Ей, там ще бъде яко човек. Да се пробваме. Да отидим, но внимай. Аре, какво стана с това? Въй, много бавно мина нощта от... Въй, много са човек. Скоро му е се натъкнем на някой човек. Ми, не знам, може да са на някакви настройки. Този гледа към нас. Не знам, човек. Зависи от сервера настройките му можем. Аз... Да, помня, че като ми грава преди по-бързи мана. Вис, ти имаш ли меле оръжие ли? Не. Обаче се гледам транспорт. Хаша нацени пак. Те, те и двете стават за такова, сега се нацени да си изключиш или включиш таковато. Защото тук е, не ти заменя копче, т.е. ако си направил с контрола да клякаш, а пък контрола ти е да говориш в играта, човек остава и за двете. Нищо, нали, си го направил с друго копче. Виж, а между другото на самолета му е със спал някой и там, дед го виждаш, храна, весо. Да. Е, оттам може да го пусне. Ей, там, между... Ей, от среща срещу нас има супер много лут и отделно може да има много хора. Тъй, че оглеждай се вече, тук около нас. Представяш с някой да се прави на зомби, ще го скалпирам. Ма може някой има. Ами, виж, още малко оставя, виж, а луната е в ляво. Скоро и те ще могат да навиждат сега в момента, е момента, в който трябва да хе-хе да действаме. Чакам за следващата нужда. Дей лопа, че ме обърка човек, не викам бай. Да излезе. То кликни тук, като не е покрай него. What? What is your profession? То дропна паста, човек, ако искаш. А, вис, виж, виж кой има фляло. Не знам дали е... Плейбъл. Не знам, не искам да рискувам във водата. Аз да пробвам, ако искаш. Ми можеш, изчакай. Този дроп на стеклята, кукет. А, кукет! Ай, вземи кукет. Ден, ден, не ми се струва, че ще може. Ден, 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 рискува. Гледай се. Тук вече се усещам опасност. Вие сте оцелели дивото в Бера Гилс.
Spartans! What is your profession? О! О! О, невидимо е, невидимо е, весо! Невидимо е, от... What the fuck? Виждаш ли го? Не. Удрема чек, невидимо е зомбито. Holy fucking shit. Are you fucking kidding me, чек? Абе, това беше много странно, човече. Внимай да не тъп отгони теб. Да не е бък сега да ме гони цял живот, тук е направо. Ще е тъжно. Внимай да не подгони теб. Аз ти днем да не се отдалича много от теб. Като ме удраш, човек се появяваш и не мога да го ударя. Отгони теб. Като ме удраш, човек се появяваш и не мога да го ударя. Бах ти невидимите зомбита. Весо, весо, весо. При мен. Виждаш на къде светя, или? Аз не виждам къде е светя. Секунда, гледай на там. Имаш ли флерови, нямаш, но... Е, видя ли? Видя ли, видя ли? Видя ли код виждам аз? Не, не. Не виждаш ли? Ей там, дясно. Момент. Давай. Искарай меле, имаш ли нямаш? Ей сега ще го взем. Тука, тука, внимай някъде, ето го. Ето го, да, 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 да. АТА! МАСАКИ! Добре, падна, падна, беше с чантичка, човек. Не взимай, мисля, че не е по-добра от твоето. Я ви има ли нещо? Има мачете. Взели му катаната ли? Да, тя е хубава. Energy bottle има тук. Добре сме. Добре, оглеждай се за още, ще има тук. Че е само да пина водичка? Къде е после? За мултиплеер сервер си има Google за това нещо. Глеждай се, че сме много експознати, тук е. Кръщи само да погледиш чата за мен. Кой педал, дето ми влезе в гръбе? Ааа, Крис Дога! Гуркичкия човек! О, гуркото дете човек! Точно Крис Дога ли бе човек? Сега е много отвратителна. О, кво има тук е лут? О, гърки е. Добре, огледай, е. То грач има други хора, от сега ти кажам. Тилипи? Ти ли такова? Да, да. Значи как ще трябва някакво време да прави. Тук имам чувство, че никой не е минал, защото има доста зомбита. Хубаво щеш да имам и едно бинокъл. Аз имам бинокъл, ма... Нямам хубава оптика за снайпера, ако имах.
Знаеш какво викам, да вземем една кола, ли? Май че не да видим какво се случва тук. Аз мисля да вземем там в галата пищица, ако искам да бъдам. В дясно ли? Да. И аз мисля там да отидем. Момент. Глеждай се зад нас. Продължаваме. То е йок бялка, що му са кака харабле е това. Не харабле. Обаче не знам как ще влием, човек. Прекалено много са. Таки? Не. Йок хасаки, човек. Нямам много са. Оп, Весо, върни. Върни, Весо, върни. Върни. Ела. Оп, да. Ни идвай. О, Весо, дясно. Дясно виждам го гонят, може да призове човек. Да, виждам го. Падна във водата между другото. Дай, ние сме. Мога го снайпна, ще видим. И трябва да призове тия зомбита. Май има още един, ли? Пак ли беше криз дога, че? Внимай, защото му е да ги дръпнем, тук и ще стане лошо. Воу. Ей тук някъде трябва да е. Виждаш ли го? Да, видях го. Той няма никакви айтеми. На земята, момче! На земята! Не дей бяга! Върни се тука, ще стрелям! Върни се тука, бе! На земята! Веднага на земята! Къде е другия? Тука имаш още един! Къде е другия мангал, дед беше тук с шапката, бе? Той ще каеш. Ко ти направи? Взети колата. Ей са, леля му тракам. Прожай се, ако имаш айта ми, щяхме да те изнасилим. Прожай. Не се опитвай да наследваш, защото ще убим. Добре, по пътя. Добре, чай да видим. Трябваше да му дадем някой айта, може би. А, Весо, виж тук има лодки, които му е тесвам. Къде отиде той с шапката? Той се цопна във водата и изчезна безследно. Видяваме са мувмент, обаче... Бе, ако някой ма снайпни, ще бъде много красив човек. Точно това. Светло време. Правдата преспи. Чай, че помислих, че такова съм мърда, човек. Човешна кораба няма... Смятай, ако няма лут на кораба, ще е много тъжно, човек. Давай. Не бе, дясно копче лут. Оп. То с колата идва. Ко прави то ска на земя ли? То добре, че и те искат да му помогне, ама. Атка! Бахни ги, майка водайла! Атка, давай към кораба, Месо! Чакай, по-спокойно. Нещо друго става, някой в друг. Не, връщат се по местата. Така ли, бе? Are you fucking kidding me? Давай, Весов, давай! Давай. Гоната. Знам, спокойно. И нагоре на това има също. Да знаеш. Качвай се. Бързо, не се обръща. Ще не се обръща, човек. Скачай във водата, човек. Скачай, защото аз ще умра. Изчакай да се заради и се фърля във водата, че няма филм.
Въй, едва оцеляхме, човек. Повече на този кораб няма до. Да ти бай кораб. О, не, направо с колата са качи горе, човек. Да, някакъв са качи. Някакъв е горе, между другото, май. Не, то с който ще му гръмне обаче. Те идва, те идва към покрай наш човек, пак. Ела, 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 ела. Като можеш да се качиш. Чай да видим, ако мога да... Кво е това? Дресинг? What the fuck? А, това е да стоп блидинг, аз нямам блидинг, чай да видим. Я се оглеждай, да мога се оправя, човек. Че ти же тук... Супер, прекрасно. Що те са го направили, между другото? Ще трябва да се изнесем от тук, макар че тук, е, тук са обвесил нещо, а не то са върнали и ти викаш. Едно от зомбита ми се вижда сякаш по-голямо. Забелязваш ли ли? Гонта, гонта. Кво пусна? Grape juice. Виждаш ли едно зомби? А не, то е просто по-нагоре. Чай само да се опитам да се оправя, весо. Не, не, аз имам, ама не искам да я хабя точно нея. Разръж, това е цялата работа. Я видим, това ще ме напълни ли? Да, това ме напълни малко. Горе нещо са заседнали, не знам дали забелязаш. Тъпата кола искат да чупят, ако я взривят. Бре, продължаваме. Аз съм на малко, ама ще се оправим. Мисля, че се спрем. А, това е домат ли е? Домат, супер. Сървовер мисля, че трябва да имам някъде. Някой е взел АК, тъй че внимай. Виж написа АК. Лежа и зад гърба ни някой път. Тук има катана. А, не. Флашлайт има тук, ама няма не трябва на нас. Бяла раница. Травел пак, тик с квас, тази е най-голямата весо. Ти смай с така, ама... Значи, добре. Травел е най-голямата. Ма давай по-жегаво, защото само бъдро и такова. Яйца, което е добре. Тука виж веста, не знам, суетъра, ама не знам дали имаш. Аз имам, значи тя на този е. Добре. Изчакай само секунда, изчакай само секунда, искам да направя нещо. Я бе, връщаш ли ми хилата? Май, не ми го връщаш, ама ми даеш супер много. Има лък, има лък вляво на, на дивана. А, трябва, това е стил от кил, човек. Уоу. Изведнъж изчезнаха зомбита, човек. Извини, смениха местата, това беше вандаун. Значи има някой натам. Чуваш ли нещо? Стоп. Чу ми се сякаш кола, човек. Виж, виж, там има индианец, зовут what? Воу, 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 стрелба, стрелба!
Над нас, над нас, над нас. Внимай. Стой така, стой така. Изкарай пистолета, момчето ми. Пистолета, Весо. Иди, изобщо не ги гледа това такова. Тук в... Мисля, че е долу човек, внимай. Има кола, наистина има кола. Видях как са босна в кола. Момент. Видя ли го? В ляво е. В ляво един бяга. В ляво бяга един. Изчакай малко време. Виждам и колата. Не знам дали е слязал. Виждаш ли го отсреща? Много напред беше. Внимай сега тук. Тук беше един, може би. На земята, на земята идваме! На земята, да, слизай на земята, долу на земята, бе! На земята иначе умираш, на земята! Легни на земята със зъ! Имаш оръжие, свали си оръжието, свали оръжието! Ако го изкараш, стрелям в глад! Внимай за колата, Весо! Сваляй всичко, какво ти имаш. Свали оръжието, което тя на гърба. Адка, това ми трябваше. Весо? Бягай, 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 бягай. Взели му оръжието? Да, да, да. Добре, заминай, пере сме те убили. То с колата, човек. Ето го... А, това не е маняга! Това не е изрът! Добре, тук има домата, аз ще го взема. Добре, дай да продължаваме. Видя ли, отсреща имаше още един маняк. Няма газ, няма газ. Изчакай само ей така секунда, Весо. Прикривай отляво от нас също. Искам да гръмна и този домат, дед го имам. Момент. Добре, е тук, влизай, влизай бързо. Влизай. Виж, има револвер, между другото. Мой му изкараш патроните, ако имаш револвер. Или ако не го вземи, вътре ще има патрони. Ако трябва, имам патрон за револвера. Ако не ми го дай, може да ми го дадиш. Идвам. Дай на... Не, не, по-нагоре, по-нагоре, дай по-нагоре. Да му е да имам време да реагираме. Ей, тук така. Да, ако правиш нещо пре... Знам, че имах. Ето, тук имам един пълнител за револвер. Трябва да мерим Скофилд, човек. Ми е смисъл това пушка, защото имам малко повече патрони за нея. Ако това не е Скофилда, не, той това е друго. Ти го пуснали добре. Ти ще моли да поемеш мелето или? Що не мога го еквипна, what the fuck? Не мога махна катаната от... Добре. Моля да поемеш мелето. Тук има лък, моля му вземеш стрелата, ако искаш. Това е CS1.6. Се изчая да гръмна една туна тук. Ти гладен ли си? Весо? Не съм гладен, колкото... Какво правиш? Сменях някакви дрехи. Сега ще потивам от голям инвентар. Ама пък...
колкото е да се направя такъв. Да. Всъщност ние идваме от там. Тая голямата сграда не ми се вярва. Сандвич. О, стрелба, стрелба! Тука донася, тука донася. Може да е на втория етаж или отвън. В къщата, тук отляво от нас е. Да. Май, качва се нагоре. Не е хич тако. Глеждам тук тази стая. Май. Преминавам. Няма. Покрива остана човек. Spartans! What is your profession? Бре, къде избяга тоя маняга? Мисля, че е умрял наистина. Тук долу виждам някакви айтъм, ама не виждам труп. А, видях един. Падна. Свали го весо, идват зомбита, да знаеш, поеми ги. Внимай. Ела, качваш ли се, бягаш ли? Знаеш какво? Ще умреш? Умря ли? Убихата, фак. Сияш се самоубия! Пак, къде си? Ти си близо ми се, че. Те ти ядат трупа тук, мая. Ще можеш да дойш? Преследват? Добре. Ще го оправим минио. Какво правиш? Реплики срещу мен. Какво, на земята ли? Да. Кажи му, краша едва, знаеш каква земя ще даде. Чакай, че са двама сега. Знаеш, че да мой да дой си убереш войната, тук да но не изчезнат. Някой идва. Някой между другото идва в... Щупихата? Да. Ее... Ще има отмъщението, маняци, ще съжаляете. О, Killer All Day, бъй, ще го щупя и сега това. Не беше тъм, защото ме го вижда. Мартин, не изклоних му облата му, вече това да може. Е, сега ще го правим. Много са далеч, човек. Не знам какво ще правим с айтемите. Медицинката бих взел. Бакпака взех. Това е. Нищо не мога друго да взема. Той е някакъв друг е умрял, тук е весел. А, Найт, виждам ако мога да го взема. Аз ти виждам трупа, ама... Виждам един без нищо, един с кола. Виждам и оня, май дед то уби. И сега ще му раздам. Нидея изобщо се приближава до мен, защото ще пръсна. Това е игра.
Чай, търся оня. Има един зад мен с уепан, ама искам да намеря, видя го оня, дето от бибо. Чувам се, извинявам сега коментарно. Ако да му кажа, че това е част играта, не за Бога. А, не, естествено, не, ама аз отивам за отмъщението. Сега че го видях, ама... Някакъв пак играе с кола. Ей, тук така вътре, мисля, че... А, сега набарах ли та? Защо трепиш хората, е, животно? Мисля, че трябва да сменя Desert Eagle. Мога само да му остави това тъпо зомби. Дето имаш такова. Към... What the fuck? Не знам... Ооо, видях хеликоптер горе, ама не знам. Слабо. Знаеш къде е мястото, че си умрял? Просто му я забравиш. Изобщо не е там, къде си. Чак от другата страна. На земя... А, не. Продължай си. Move along. Прожиш да ма следваш най-много да те убия. Дам ти последен шанс между другото. Не искам да имам в стария сетро. Де така и така ми го тестих и забрех. Кое? Имах майко обидка за вода. За... А, аз я имам, аз имам така. Ага. Деца рефилва. Да. Трябва да видя, да. Някакъв латър потоли, кой е там. Не мога да стигна, ама сигурно е проб. Чакай сега. Сега ще кажа. Каса кантин. Ти изял ли си нещо оттам, или? Някакъв та следва, между другото. Не знам какво да как да реагирам. Ако про... А, тоя оня дед му каза съм маха. Тоя дед та уби, аз го убих и пак е тука. Аз май револвер, а имам. Това е хубаво. Аз ще дам лък. Ей сега е тука. Идва. Ще съжаля, ако продължи да идва. Между другото, ако се приближиш, знаеш какво ще стане. Spartans! What is your profession? Така. Ето ти бакпака. И ето го и най-движена. Това? Това са патронките ли, добре? Това е хубаво. Не видях и аз. Да, те са. Горе видя ли кой? Не. А, виж какво става, бе. Това е ху. Цивил... Кво има? Да, видя го, обаче сигурно е проб, да знаеш. Дай да продължим и ще минем тук по края, отием към града, от който дойде да му е. Няма проблем, ма не, че.
това е част от играта сега. Дали нас, дали такова, ако успите, по-добре за вас. Кой ти говоря? Кой ти говоря, е луд? Не, че спам там, налично ми се извинява. Те ли е? Естествено е, да, е много ясно, че ще убиваме. Ама, да, аз не биха бил патроника цяло. Той патрон ли ха бе зацепил? Да. Не, прибивам с голи ръце, ние бяхме да. Аха. Така. Така, така, аха. Ами, чудесно, може да има лут там, не съм много сигурен, ама щом така е направено. А, че имаш ли меле или? Не, само... Добре, момент. Ето ти катаната ми. Защото аз ще игра на уепане за момент. Се надявам, че един ден ще намерим заглушителя. Някой бил пред теб. Абе, не ме интересува да дойде. Между другото, последен шанс ти дам. Днес на ти дам последен шанс. Не, спокойно. Какво дропна това? А, не, той има някаква коронка. Давай, качвай се първи весо. Full Moon, приятел. Full Moon, идеално. Къде го изписа? На екран. Че... Чакай, знаеш какво било, бе? Виж горе над хелта ти, бе, лут. Аз се чудих, а, тая топка на срана, бе. Така ли? Значи не съм тъчул. Да. Еми нека да измират, сега ще има да мрът. Чуваш ли колата? О, ще да падна човек. Нека ги там ги такова. Те сега ще ги... Трябваше чакаме цялата вечер човек. Значи нямам шанс. Тук са 20 минути, май не са чакани тъй, че... Да се надявам, че... Воу! Спокойно, колата гръмна. Че чуваш ли го е? Купора в парапето трябва, така че го мая. Мисля, че няма лут обаче, което е най-лошото. Чай сега ще видим, разберем. Да ти кажа честно, имам бинокъл мой да видим фото на трябва тук. Обаче, това е хубаво. Да ти там ли бинокъл да оглеждаш ли? За сега не виждам смисъл, парапето, тук видиш нещо аз. Аз ма яч на снайпера нямам, ми чай да сме... О, някой се качва. Сега ще го убием, между другото изчакай го да го убием. Слиза надолу между другото, изчакай го там да мога да огледам тия къщи. Между другото... Запознай с Джик Чан тук и само Райчак. Не, рискуем. Тук няма нищо в тия. В тия къщи нищо някога се намери, да знаеш. Просто е направено така. Как мога да анлоквам дрехи в тази игра, освен ако не си купя? Май трябва да ги намираш, не знам човек. И аз имам някакви... Е, виж скин имам, не знам откъде са човек. Просто наистина нищо не мога чека. Добре. Давай надолу да го помитаме. Между другото идва ми, ако те вида пред лицето ми заминаш. Добре. Има ли нещо? Нама, виж амуниции. Цивилиан. Сега ще направя за таковата. Магазин. Искам да направя за това. Готово. Направих си доста амуниции за това, което реално ми трябва. Има ли нещо хубаво, което трябва да се вземе?
Нещо друго. Ляпко и важенце. Добре, изнасяме. Пускам най-движена, защото и аз не виждам нищо вече. То даже направо отвратително. Аз... Весо, ела ми покажеш тук пътя надолу, ле. От... Защото аз не виждам нищо, явно трябва да се дигна. А, о, в то пак тук е такова, бе, да. Аз разбрах се. И още веднъж. Те умерах се. Между другото, ние трябваше да изчакаме, защото сега е фул мун и не знам какво ще правим, човек. Ако не сме на някакво фул място... Те някакво резка ден направо, защото дали докато чакаме да не гледаш как да направиш ден, ама. Не знам, има супер много зомбита. Не знам какво правим, без. Право буквално не знам какво направим. Не е хубаво с никой стъпим, че като ти знаеш как се разпалват. Ужас. На първото ти покажа, че може сложиш бинокъл на снайпера. Как мога да сложи бинокъл на снайпера, гад? Няма я, виж, имам само Iron Sight-ове. Tactical Laser-а си имам. И бип... А, да, ето ти съм сложил това. Вземете кола, ама трябва да има една близо кола и да знаем, че е. Знаеш какво? Ко се чува? Ти ли го правиш? Да, от... да, аз без да съм да покажа всичко. Добре. А... Ние всъщност там бяхме, да, да, там е хеликоптера. Дай да продължим, да видим. Ти ли... А... Е, тук направо на чака, че е. Чакай, стрелата ти кажа, че можеш да си направиш скоп тиско и бин... от тиксо и бинокъл. Добре, ще го имаме с предвид, сега ще намерим тиксо. Това е... Добре. Те тук е сигурно някъде крафтването. Чай да видим. Стрелим с експлозив. Добре. Чай да видя скиловите, човек. На скопа не е много хубав. Тук има кола, човек. Тя е чупена, тие тук са идвали хора. Ела, весо. Нямам било торч. Мисля, че кони наведат някак да ме усетят. Зомбите. Що е само с два етажа тази тъпа къща е от?
Бе, изведнъж как се спалнаха, нямаш си на пресачи. Ужас. Да, да, аз тиксото го знам, ама... А, виж, тука се махнаха, вис. А, не, появиха се. Дай, ба. Ти зомби, между другото, ще нападнеш, чак. Ова да мине през врата, тука през... Я направо, не знам. Чакай малко. Чакай, че е много сложно тук. Жута и така къща би трябвало да има лут, ей тук. Сега, приятел, съм забрал, да пишем от капана. Ай, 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 ай. И ти отговоря, и ти така. Това към тренер, брат. А? Лужа по мощното път. Зомбите има под нас. Аре бе, кристията почи и тука е малко храна, няма ли? А, бери, намери. Хайде да се свършва тая печерче направо. Може да изчакаме тук, желателно е. Вече виждам се, айде. Тук ще има почивка малко. Но никой не се филмира на лоша батка, защото... И така бе, хубава позиция си взел. Идва зомби, да знаеш. Извика го. Изкарай лъка, ако обичаш, или не знам, защото аз нямам меле. Изстрел, нали край? Ето го. Ето, бе. Убили? Гъджа, гъджа моето момче, виж. Ако си гладен. Да, чувам те вече. Окей, защото съм так, пак си бях... Май, много гарен човек. Чувам те екипетивен съм. Давам че зор, както вижда. Но тези очила не са най-цивилен нощните очила. И се вижда. Ти, значи ние сме с някакви паляшки очила в момента, тъй ли? Да, да, ние сме с паляшки, да. Това, но ти аз свършах така. Хи-хи-хи-хи. Как ще викаш зомбата на такъв ден, бе? Напълно на ти викаш зомбата. Ами аз погледнах просто през джамеха, разбираш. Добре, добре, аз пак добре, че умрях на страчен зам. Да, да, еми ще я да стрелям. Ще я да стрелям. Не, не ми ти по-още ще я взимиш, де, ама. Аз го разбрух, че ако не беше умрял, просто... Да, да. Ахахаха.
вадя катаната и да викам Сабре, чак! Хаза ги! Въобще обаче не и това го има. Може и да има, кое знае. Мурчек, ама да, експлозиви нямам, човек. Аз знам, знам. И море, въдици, педи, да тоби за бензин. Трябва да му прав стрелям. То може да не трябва някакъв бенч. Торти, пити... Дай ми да готвя, че пълен с мачарски рецепти за рода. Мони прави трихи. Армор мони направим, а ниска кожа и метал. Може да си крахнеш совия пушка, ама не помня. Експози да крахнеш, трябва зелени дрех, които да не се виждат. Лошото е, че няма тук мап, който на... Весо? Оф. Бай, помислих, че някой такова. Не, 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 не. Помислих, защото ти тръгна и пак толкова тихо. Не заради това. Манец направи, тия дори се телепортват. Ай, зими, човек. Ари, ей, нощ, какво правиш ти, бе? Как да направя ден, бе? Не мога ли да направя ден? Чакай да видим. Ма не, не той идва, аз го виждам. Ей го, почти светва. Е, очаква, тук виждам тъпото зомби с тъпите му очи. Може да оцелявам с вас? Не, никой не оцелява с нас. Всеки се оцелява сам по себе си, ако не с някой негов приятел. Ма аз може би ще трябва да го напиша в конзолата, защото тук май не става явия, само пром. Да. Трябва да се намерите карти, но то може би затова няма да има. Модераторката сега ще даде IP-то, с което се влиза в сървъра. Аз съм весел. Аре, човек, виждам тук това, какво става, да не бъркам аз, че ще става ден. Не става в командата, я. Не става, не става. Някакъв начин да напишеш време ли, да я знам, тайм, 6 часа ли да я знам. Вей, дай, я с хаша... А, не. Чу ли нещо? Чу ли нещо? Не. А, не, затвори се само това. Не става и с главна буква, манец.
Пъх, някой мина през мен, айди ми. Минаваш през... Мам, чуш, че може да минем тук по улицата, весо, и да отидем в другите къщи, ама е опасно, супер опасно е. Паре, че, колко става, той това направи бахте нощта убита. Такава е, ми идея за ми аз, виж, прохи през конзолата, обаче пак ти става, че... Си измрем. Май много рано ще изям туната, ама няма значение. Дресинка, то пък за блидинга. Бандаж имам. Имам стрела, приятел, чай тя дам, бе, да имаш две стрели. Дропвам тя. Аз, защото имах лък и нали го фърлих. И да. Трябва да ги презреждаме на една страница. Естествено. Мисля, просто ще... Какво? Натискаш те и слагаш стрелата. Не, натискаш, като я изстреляш, натискаш ръ и презареждаш другата, която е в инвентара. С тъто сменяш самите стрели, които имаш, защото може да имаш два вида стрели. В момента ти имаш дървени, има айрон стрели и така нататък. Просто стрелата след време ще се щупи. Това е цялата работа. Today ще стане ли day? Кога ще има друга игра? Защо? Ако ти знаеш, че кой ти е интересен, нали знаеш? Аз знаеш, че враческите ми умения не работят. Добре, още малко остава, аз виждам луната тук. Ако малко направя още толкова човек. Пален минус. Писва пред командата като час. Не ми се вярва. Е така. Но за ден мисля, че тя ме... Опа. Слабо. Аз я знам команда, защото търсих команди направих за колко човека да е сървъра и такива неща и ги гледах командите. Мой си даваш айтъм, мой си даваш всякакви помиите, ама трябва да им намериш айдетата явно, да търсиш и такива глупости. Аз исках много да адна някакви модови сървър, да имам други оръжия, ама за сега не ми се рискува. И не знам дали ще ги спаунва по картата и така нататък човек. Той знам, що са богове, бе. Тази вечер е зомби вечер. Ужас! Вечер е зомби. Ужас!
Направо стига, бе. Едно време е тая луна, човек. Ескейп, тук нямам ли някакви кодове да ги правя тия глупости? Весо, да рискуваме ли? Хайде да рискуваме, човек, аре. Ай, че не мога да издържа вече на напрежението. Аз гледах до се. Само е тук така зад тези. Тъпявам телефон, ма стресна, човек. Да, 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 и мен, човек. Направо така лигнах. Не клика, че клика, хъп съм готов, виждал там са вече. Да се правя на някой със своето, не знам какво. Робен път може да... Нема е. Тук има много зомбита. Приятел, къде има зад дорка? О, луната, виж къде е. Скоро ще... Скоро става ден, Хъпняре. Верби, пълно връща и живот. Да, да, да. Почти повечето храни връщат, ама то после става нещо като реген на лайф. Добре, внимай, тук вляво видях едно зомби. Се качим на горния етаж. Не, не, те докато не наведат, между другото, нищо няма не направят. Аз го казвам гледна точка на това, че ако трябва да спом, да го се раздам, мога продължим напред да гледам. Аре, господин Луна, свършвай са вече. Чу ли? Луна стреля, да, да. Почти един прият. Да, да. Там сам. От лято час дойде, да знаеш. Извиках едно зомби, да знаеш. Чуй. Тук е. Между другото, виж, Весо, идва. Весо! О, Боже, Господи, Весо, що така направил? Айде, добре, вземи си таковато. Не, няма, няма, ти знаеш, няма удари мен. Ама, защото чека бъгнали с направо зон, почна да ми се телепортира напред. Даря, ама мислиш, че стреляш по-рано. Бъгнали, ще телепортира с набях сигурен, ще дошло го ударя. Продължават ме нас. По-голям цирк, голям сигурен, не запросен. Спайдърмен чека. Днеска ще свърши ли тази луна или в други ден? Да, ма пак им са червени очите, човек. Идва зомби, да знаеш.
Успя ли? Не, да. Аз само трябва да, да свърши екей безграничната луна, човек. И отиваме към него. Мисля, че е на фара, да ти кажа чест. Изкарай пистолет, ако трябва ли да дядам. Аз съм на фара. Айде, дай към Орел отивам, иначе аз го видях. Между другото, Орел на фара е. Ей, там горе. Гео, бе. Гео, така ли се говорим вече, Орел? Мазна простотка така. Изчакай, изчакай, че може да има пред нас да не видим. Има, има, аз ги виждам. Е, сега ще видиш как някои трупчи са сговнясва отгоре от фара. Стреляй, стреляй. Сега ще виж какво ще направим бесо. А, не е там бе, вот. Човек, тая луна днеска ще успее ли да свърши или направо вече 4 часа и половина тук с тая луна? Вече е ден, човек, то направо луната още си. Орел, че стои идва ме, моето момче. Иди и ходи никъде. Те му свършиха амуницийките на мишок. Те го изнесели в четвърка, къде и всичко тук е там. Но направих оргия. Това значи хубаво за нас. Че няма да ядем орелче. Чо ще му трябва му фърлям граната гордец, мисля, че са качи миш на уби. В сега момента да следиш преди да съм фърлил граната горе. Бъде, весо е бахти и луната, че е право кафа вече. Трябва да се види нещо да направим край дни, нещо по-късички, че е по-бързо. The full moon falls, ай готови сме. Ужас човек, направо. Завидях чудо, това беше 20 минути. Нощ човек. Бахти ада. Виж, в дясно има някой бяга. Да, ме и се забавля с... Това е гол. Дрешки, ама не виждам да му нещо това. Убил го, бягай. Бе, убил тая весо. Да, да. Е, тъпорел. Да ти изсъхнат ръцете, е лайно. Сега ще убия и другия деца опитва да вземе работи. Не, че къс, не, че го стрелял. Е, ти трябваше да се скриш, като видя, че... Да, да, ама са такова. Легче... Бе, той е с някаква тежка... С някаква тежка артилерия, бе, лут. Ти лут ли си, знаеш? После видях това теб за въртея и викам по-добре от дома. Имаше важни неща. Чай, тумейто супа да го издим. Някакво манеш къде, че за да имам на тази карта, малко правим някакво устройство GPS. Ме, не знам и аз точно какво трябва да стане. Трябва да се наредя инвентара. Missing Space, какво правиш човек? Какво е това оръжие тук? Missing Space направо. То сте обра работи човек. Близо ли си? Далеч си. Далеч си.
Що? Колко да е голямо това е? Смисъл, нагоре ли се взима това? Въе, смятай... То сте обра работи, че... Близо ли си? Далеч си. Далеч си. Що? Колко да е голямо това е? Смисъл, нагоре ли се взима това? Въе, смятай колко е огромно, че е това нещо. Продължи инди и пипа нещата, преди съм те убил. Оставям ти катаната да и се радваш. Биш му е да дойдеш да взимеш млякото, ако искаш. Да му е да издържиш малко. И това тук на земята. Тук на земята. Това го зми и си продължай по пътя. Между другото, да, ние сме на... Ела с колата от... Ела с колата. Да. Те докато настигнат... Ого, ти си почти близо, е. Добре. То си взе катаната, мой го блъснеш по пътя. Ако видиш един, го блъскаш, човек. Но пропусна го, човек. Той много забеш с кръв брат. Каре, ще го настигнем и ще му кажем да ни даде катаната. Каре. Нека да се държи за брат. Я стараюсь да спомням пред да продължа с колата, но... Закон продължи. Реших да остана на зад на зомбата, като му ще стана няколко процента денса. Чай сега да бе, ако представлява това оръжие, че ти лут ли си? Има 54 патрона, ще го дропна, ама искам много място, човек, повярвай ми. Ама аз имам, човек, аз имам снайпер и пистолети. Разбираш ли, наистина ми трябва това място. Не знам как си ти с място, ама ако имаш място, имам, но трябва да са, значи сега ще кажа... 5 на 2, 5 надолу и 2 надолу, в смисъл 2 на ляло, на дясно. Добре, ляло, дясно, което да е. Няма виж го, има към колко 50 патрона има. Дай да продължим. Това сме добре, искам да видя поста, дали ще има нещо. Да, и аз това видях, ама... Не знам, няма къде да учим. Долу на заре, виж на дясно нямаме острови, то тук е края на карта. Разбрам да бяхме зели, за да учим от другата страна на острова, ама това. А, кола е. Някой е карал тук количка е. Как се кажеш твоето оръжие? Това дали го държа сега? Да. Никорев, ясно. Между другото, там зомби ли има или човек? Човек идва от това, между другото. Я лавим какъв е това. Той май сега умрял. Крейзи дога е това. То няма газ. Що ми посяга, же? Що ми посяга? Да там налия ли целя ся? Що тъй правиш? Посягаш ли? Влага ма, нормаш човек. Човек безсмъртен е. Бах ти безсмъртното животно, човек. Ако не беше посягал... Ако не беше посягал, можеш да живи. Нямаш да има кръвопролития.
Крейзи Дог или пак при трепаче? Ти не заслужаваш ли? И 11% за какво? А. Ява на другата кола да видим. Не, чакай. Ай, видим другата кола, тук има доста зомбита. Това значи може да има някой. Сега другата не става. Що лагвам, бе? Добре. Скофилд. Това кажи ми, че е Скофилд. Най-после, човек! Най-после! Скофилда го взехме, човече! Чай само да му сваля част на това нещо, дано да имам място. Добре, мисля, че това е хубав снайпер, не съм много сигурен. Ама ще се спрем. Добре, чай само да ви. Флашлайта няма да ми трябва, само ми взема място. Това също няма ми трябва. Ай, нека да седи тук. Тук нещо. Чули ли са кола, или? Стоп. Може би от вървенто ти. А? Не съм чупал, може да смеям там опитите. Не. Като вървиш се чува някой път, едно такова обучение, ама. Има зомбита. Ти имаш меле, нали? Ще има замъчите. А, добре. Значи да не енгейджвам. Да внимаем малко повече. Имаш грошери. Когато ме връща. Има работи. Томейто, латърче. Имам ли червено по устата? Малко изях домата. Е! Кое е това? Виж, ако ти трябва вода. Мен трябваше храна, ама се оправих. Не. Спокойно. А, аз храната я напълних. Спортшут. Какво беше това? Не смисъл, това ли беше? Знаеш какво? Ти какво имаш за главно оръжие? За главно оръжие какво имаш? Голямото, виж, виждам пред там да е гледам. Някой има до нас, опита се да говори. Някой лази нещо, гледам. Виж го от 300 лази. Да, между другото има някой има там да знаеш. Виж има легло. Мое му го щупим. Някой се е сейфал тук да знаеш. Нямаме меле, човек. Да е. Всъщност имаме. Да. Имате.
Не, да го удряме, да го щупим. Удря, удря. Това човек ли е там? Между дните да стана. Хич не де бяга, хич не де бяга, върни се тук и дропва и всичко, което имаш. Не! О! Бъй, спаунаха се. Между другото, то си има тако. Спаунват са зомбита на всяка ревеса, в смисъл бъгнати са, бъгват са зомбита. Това какво е? Ботъл в кола. Бъй, зомбито ма погледна през таковато. Ела, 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 изгуби го тоя маняк. Бягай, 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 не дей стреляй. Ще минем през водата. Ей, там го виждам. Връщай се, защото почвам да стрелям. Почвам да стрелям, искам ти бронята! Ти ще дади тази броня. БРОНЯТА! Аз му казах, предупреди го, чек! Ако беше ми дал брод, ще да го оставя да живи. Гържа, гържа, свали. Трябваше да даде... Ме чек, исках му брода, виж, зелена е от... Виж, тревиста е. Да, риарка е. Мерси за бронята, маняка, обаче трябваш да я дадеш. Ние сме добри хора. Добре, обаче, обаче само че знаеш какво, по-слабичка е май от... от моето, но... Ми, дай ми твоето. Ето. Чапах твоето, защото много пораса. Еми няма смисъл, то това е, нали, уж за тревата като легнеш. Яко са го измисли това. Между другото, възможно е да имате висок пинг, защото аз усещам някакво връщане, не знам защо се получава това нещо. Какво? Бъй... Някой път и така става. Тя празна кръща е зверда пред мъж, ме? Не, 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 не. Явно няма. Ударя го, ударя го, ударя го, ударя го, ударя го, спокойно призареждам. Добре ли си? Още един има в магазина, в дясно. Дясно, да. Уряла ли беш това е? Пък! Зад нас идва още един. Чува ми се просто. Има ли нещо хубаво това е? Не, не, спокойно. Тъпата орлица ли беш това е? Виж тук даже са слагали такива, за да се ги включват. Виж тук са дропнали. А, генератор ли? Бе, малка чурка, човек. Виж, той тук искал да се осветя, човек. Виж, той искал тук да се осветя, виж. Тук е оставил някакви прости. Е, там в Нуи зеленото може да има пляра, ама не съм много сигурен. Добре. Мисля, че съм добре за сега. Ще хвата тази кръв там, бе. Той е трепал някой тук или са убили някой тук. Воу, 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 ти ли стреляш? Не, не, не съм аз. Не го видях откъде е. Прикрих се, човек. Някъде в... може да е в твоето такова, да знаеш. Чувам се, че е близо до мен, приятел. Да, да, да. В твоята сграда или отстрани сградата е, човек. Не мога да преценя. Внимай, пази се само. Спартакс! What is your profession?
Удари ма. Може да ма би между другото невидимо зомби, да знаеш. Виждаш ли нещо някакво зомби при мен? Не виждам нещо. Нещо ме удари просто. Само внимай да ме подгони и теб. Там в дясното дървото трябва да е. Исках ей това да видя какво е човек. Виж, тук има нещо. Rest in peace, rest in peace. Тук са мряли хора. Вече за малко ще да стрелна с това. То спък. Аз за него дойдох всъщност, искай да видя какво е то. Впрочем, чакай тук, ако ме зомби. Спартакс! Сте ли стреляш, ей, от... Не, не, не съм аз. Си едно е до наш човек. Някъде горе на сградата е сякаш човек. Остава от. Май, чак. Не се покая много. Видях той отстрани, няма го там от това отстрани. Гледам горе, не се покая, той просто си гърми май на воля. Знаеш какво ти предлагам, ако успеем де? Да не успеем, давай насам. Имам вече меле, да знаеш. Кво имаш? Имам вече меле. Добре. Чакай маспор да премина. Спартакс! What is your profession? Да. Са богаташче. Как ти богати хора на коня? Това имаш... О, ляво на борт. Идеален. Дай да огледаме ни и тука. Имай го изпредвид. Пистолет някакъв. Avenger. А, това е... Аз имам ли за такова? Аз май имам малко патрони за Avenger-а някъде. За Avenger-а имам 13 патрона, не знам. Ти взе ли го, не си го взел? Ми не знам, аз за това имам уша, ама... Добре, чай да условим и тука, патроните му и тука. Да имаме. Остане нещо. Нещо, ако страх, аз за само. Добре. Момент само. Това не знам дали трябва да е басейн. Не, май трябва да е уши за това няма. Чуваш ли? Видя го.
Излезе от колата, иначе ще пръснем. Мятам граната. Мятам граната, слезе от колата. И не са фана, че е. Не, не. Отиваме да учим да убим непослушния, дето не слуша. Дай това не е глупа период. Той трябва да е чупил колата, ето така и вече да е пиша. Набарам ли... О, дясно се. Добре. Видя ли всъщност експозията или... Тук много трябва внимаваме. Виждаш ли го? С оръжие, че да знаеш. Влез вътре в болницата ме. А, не, продължи, идвай. Не, болницата е вътре. Горе ли е, бе? Чуваш ли го как тъпче? Видя ли да не е легнал някъде? Търсим тъй, ще намерим, не се притесняй. Тя колата деца е взривила, човек. Ето го. На земята. Знаеш процедурата на земята? Той няма нищо. Мъж ли... Продължай. Продължай с пътя. Нищо не си видял, какво се е случило тук. Изправи се и заминай. Виж какво му ще стане. Той са целиш май в теб или искаш да бъдем приятелки. Да. Внимай, ако имаш оръжие, ще разстрелям, че. Ти ли кай стреляш така бил, бе? Весел ще трябва призардя, изчакай да видя дали имам амуниции, човек. Само, имаш ли нещо? Май нямаш нищо, а? Чакай сега тук, качи се горе при мен, да мога да оправя някои неща, ако имам възможност. И не стой близо до джамеците. Няма йок тук, това нещо. Лошо. Да, продължаваме и ще търсим, ако намерим цивилен амуниции. Отгоре. На... Внимай. На земята. Знаеш процедурата на земята? Почвам да стрелям. Весо, тук един ми бяга. На земята, иначе умираш. Весо, при мен има някъде. Има един зад мен. Внимай, зад тебе идва, зад тебе идва. Стой сега така. Искам да свалиш цялата раница и да се отдръпнеш. Зад тебе. Ти там деца криш между другото и ти ще го поемеш. Учи назад. Учи назад. Дай се назад, то с раницата.
Кво има? Пистолет ли има той? Добре, взимай си раницата и се изнася. Дръпни се с този нож, внимай. Изнасям се. Наблюдай това с ножа, защото та гледаш лош. Мисля, че не те е харесал. Къде учи тя от? Весо. Весове. Не те чувам между другото. Пак някакви схеми, бизнес срещи имаш явно. На нас ли говориш, що очи не чух? Как става нож? Добре, момент, само тук прекрена за секунда. Ти ми трябва. Кой е това топ хат? Тук е хубаво да ги огледам тия къщички. Роб. Флашлайт. Има някакъв отгоре на къщата между другото. Не знам дали е зомби. Виждаш ли го как е застанал? Тук горе в ляло. Не мога преценя зомби ли. Мая зомби. Това що ми е мръдно. Тук от заря е пълно с зомбита човек. Миш, мое да сложиш тук това и да ги използвам тя, ама... Ако ти преч, само ако ти... What? А, газ такова. Cold Magazine. Avenger. Между другото сменям на Avenger-а, човек, че вече втори пълнител, мисля, че имам и... Виждай са. Мисля, че тия къщи са празни, човек. Та къща оглеждаме догоре. Две са, къде отива живот? Човек, има чуш, че... разкачени сте. The fuck? Весо? Тягам, приятел, че нещо взимаш твоите... Чакай, че аз до сега ти говоря, пак то мен ме е разкачил, защото чух някакъв звук, нали? Ама да.
Не разбрах общо взето какво се случва. И само ти говоря, говоря ти така. Към то са дразни ли ма камо тая къща, прави си своя воля пак. Ти къде отича? Умря ли бе, Луд? Не, не, избягам във водата. Ма какво случи? Подгоним от твоите приятели. Какви приятели, бе, Луд? Невидимите. Та ли бе? Ау, ужас. Отворих един хладилник и му зачука. Are you fucking kidding me? Значи аз трябва да внимавам. Майко, водата отива на вятъра, след малко ще гръмна. Към тип, да знаеш. Е, она е сграда от ляво ми се струва. Де, атакуваме. Казвам ти, че имам генератор и тя се съединя, ако не искаш нещо. Но за сега не такова. Къщата от ляло, в смисъл сградата от ляло трафли. Воу, как се спалнаха, човек. Ма... Оо! Има наслагани неща, ма не знам дали ще има лут, човек. Това ме притеснява мен. Чакай тук, че ще забравих. Май, че точно в сградата има едно. По край, че трябва миниш. Дядо? А, така. Ох, тук е пълно, човек. Имаш ли меле или няма? Имам. Е, от, там от среща, което е ни без това шлем в сграда. Накле го, вземи и готово. Умрем? Оха. Да. Ми... Среща зомбито ми се спълна или гониш някой. Пак човек ме подгони. Ейс. Той ли, прескачай тук и бягай. Втори етаж ме съмнява, че има такива невидими. О-о! Мен зачука между другото, идвам пред теб. Ти си тия невидими лайна, че? Да, я си ясно там драго. Не, ти влияш ли във водата край? Ама, все пак.